Minuto de música. Аз също гледах тук преди известно време, че валяло сняг в Габрово и там в Трявна. А тук нямаше нищо и даже беше топло. Обаче вчера заваля брутален сняг. Беше много красиво. И супер коузи. Вътре на топличко вън се... Не се вижда нищо от сняг. Уф, сега тази пара да че излезе. Ехо, здрасти. Как сме? Може ли да се праща храна по екон? Ма моята е постна, не е с месо. Така че може би на някой от вас няма да им хареса. Завиждам на преглед и теста да ми я върнеш празна купичката, така ли? Пращал съм торта. Здрасти, Велико. Е, няма да има торта. Само кисело мляко. Правям да правя. Е, без кисело мляко няма как. Ей, Гал, здрасти, как си? One tip, 1 euro. Менюто е музика. Това е менюто. Добре съм аз. Почивчица най-накрая. Не мога да се оплача. Да. Вече следващия си стрим ще си е на PC-то. Няма да готвя. Ма нямаше нищо за ядене, защото рибата се изяде много бързо. И трябваше да има пак нещичко. Камайде. Картофник, да. Муска без месо, сигурно картофник се казва. Не знам. Ами не знам. Ще видим. Може би някъде преди празниците мога да направя събатон. Who knows? Въпреки, че не знам какво толкова ще гледате на този събатон. Аз не правя нищо интересно, освен... Днеска се разкъсах да играя БДО. А пък... Това не е игра, която... Може би бихте гледали, знам ли. Бихте ли гледали БДО? Защото наистина много играх днеска. Толкова време не бях цъкала спокойно. Успея ли да се разрева от лука? Надявам се не, защото не обичам да рева от лука. Разревах се. О, good job! Кой я прави така? Ами, много хора я правят така. Не всички сме месояци. Човек, ти какво ще правиш първият ти ден без работа? Няма ли да се разцепиш да играеш? Не съм имала свободен ден от толкова време. Освен уикендите, ама те не се броят, защото то тъмън си починиш и пак си на работа. Оф, не, грешното. Като имам свободно време, гледам да подцъквам, защото това ми се прави супер много. Ще ми мине мерака тук след няколко дена. И ще почна да правя някакви други работи. Въпросът е много важен да имам си приятел. Пак казвам, нищо не съм скрила. Вчера грандих малко на Battlefield. Няколко оръжия. Нова темка изграндих. Трябва да играя сега да спечеля всичките екстеншъни. Айде, не всичките, ама по-важните. За рекоил контрола. Само, че аз ги грайндя на ботове. Не виждам смисъл да си губя времето да се ядосвам да ги грайндвам на Unreal. Домати, бе. Аз нямам домати сега. От това време къде намираш читави домати?
Сега са хрупкави. Здрасти, мерси за фола. На, здрасти, как си? Добре, Жуша. Видях ти новия пост. Много, много си напреднала. Много готино. Добър вечер, добре ти, как си? Супер. Щастлива. Че вече не съм на работа. Малко реших да сготвя и викам, айде така и така ще готвя, дай да пусна стрим. Че не съм пускала стрим през седмица, откакто май си разглабях стола. Разглабях, сглобявах. Еми е, защото го... Не знам, що музика ми реши, че трябва да кажа разглабя. No idea. Хей, готвя музика. Майко, има поледици. Тук има само сняг. Ма не знам за поледица. Одеве излизах и нямаше... наченки на лед. Аз видях, че си купила кънки. Ходи ли вече или? Или още не си? Аз също гледах така преди известно време, че валяло сняг в Габрово и там в Трявна. А тук нямаше нищо и даже беше топло. Обаче вчера заваля брутален сняг. Беше много красиво. И супер коузи. Вътре на топличко вънк се... не се вижда нищо от сняг. Ама... спря, днеска няма вече. И сега го чакаме да се разтопи, защото ще стане бързо. Топличко е. Много рядко ми се случва да ми се даде луканка нещо. Не знам, луканка ли се казва, суджук ли се казва, какво се казва. Едно дет прилича на подкова. И си взимам понякога такова на... само телешко, примерно. Чисто телешко, да няма свинско и някакви глупости вътре. И много често ми се случва да дъвча някакви гадни, твърди неща, които ми се завират между зъбите и то ми става гадно и ми се отяжда от всякъде. И се се чудя как хората ядат месо. И как, като им се завират някакви такива неща и не ги... не им е неприятно. Ама аз съм някаква... не знам, гнуслива ли? Как да го кажа? Суджук, да. Да живяхме за картофник. Еми... да речем, че е картофник, айде. Нашата цял живот са ни правили вкъщи такава музика без месо и аз така съм се свикнала. Купешките салами, да. Съгласна съм. Орехите са най-зле, дето се ги рекламират, че са най-хубавите уж, пък пълно с мононатриев глутамат. И той, нали, уж подсилва вкуса на нещата. Кой знае с какви лайна е пълен наистина, дед викаш, и сега се извинявам за езика. И то всъщност има вкус на нормално месо. Един единствен път съм ял орехите и направо никога повече. Има едни молерите в Kaufland, той не е лош. Пуснаха едно разяреният бик, има разярената овца и разяреният кон. Те са ми най-хубави, обаче напоследък нещо ми изглеждат по-сурови, не знам. Въобразявам ли си или луда ли съм, каква съм. И вече не го купувам. Но той за сега ми беше най-любимия разяреният бик. В 20-ната има месо след месо. Ей. Аз преди стрима, то не преди стрима, преди няколко часа ядох зелена салата. Някакси не ми вървят двете заедно. И като цяло, като ям салата, гледам да я ям отделно. И като всичко. Гледам да се храня разделно. Да не мешам храни. И се чувствам по-добре така. Вчера направих грешката. Вчера, между другото, пак така играх доста. Не, лъжа, не играх доста. Гледах клипчета и после вечерта реших да подсъкам Battlefield. И през цялото време ядях някакви пълни глупости и вечерта ме боля корем. Никога повече. Сиям както сиям принципно, защото... Не, пускай Life Advice за кебабчетата, плиз. Не. Това е disgusting. Смисъл, disgusting е. Не дей. Не искам да го причиня. Миналия стрим си говорихме какви неща обичам да пия. Които са weird, не искам сега да е за ядене да... Не. Нямам краставици. Иначе бих направила. Не се сетих. Да си взема краставици. Иначе имам всичко друго. Е, тя тавата не е чак толкова малка. Не мисля, че е бар за едно ядене. За едно ядене би било... ето това сега ще ти покажа. Ето това би било за едно ядене.
поне според мен. Просто не виждам смисъл. Ако имах херметик, толкова по-лесно щеше да стане, ама нямам, щупи се. Сега ще го правим по старомоден начин, както мама ви каза. Да пусна котката малко. Да, поне CS ми върви, можех да го цъкам. Да, различни съм. И двете сме древни за това така. Доста да. Да, все още път ще цъкваме. Какво интересно ти, какво има в мивката ли? Няма ти хареса, луки. Айде отивай. Чакайте да си измия ръцете. 2 hours later. Уф, сега тази пара де че излезе. Много ми се загрява фурната. Да им какво стана тук. О, добре. Аз се заговорих с вас, ама не си направиха заливката. Не си направих заливката, да. Ще го върна във фурната и през това време ще я направя и така. Ще го вада 15 пъти, ама нищо. Някой от вас, между другото, пробвал ли е да си хапва? Препоръчвам го, нали, по мой личен вкус, смятам, че е много вкусно. Принцеси с, нали, яйце и сирене. И чай от мащърка. Супер яката комбинация. Ако някой не е тествал, може да опита. не ви обвинявам. Не, виж, като казвам, че си говоря с вас и съм забравила нещо, никога не ви обвинявам в нещо. Просто си казвам, че се отплеснах. Не е си идеята да обвиня някой. Ай, дори да ви обвиняш една шега. Здрасти. Това е тя се щупи отвратително. Да, наистина тества и много е вкусно. Много е яко. О, не мога да го отворя. Вегетарианска муска готвим. Огретени картофник спрямо чата. Кой както иска да го нарича? I don't know. Мусака е рецепта за мусака, но просто няма месо в нея. Оф, за какво свърх шкафа? Оф. Ей, тъй като стане. Да, брашно. Постоянно ми се случва. Се забравям. По средата на нещата забравям какво ще правя. Здрасти, как си? Не от гингобиловата или нещо. Друг е проблема. Не се приема по начина, по който би трябвало, според мен. В едната от рецептите имаш кашкавал. Но аз не си спомням майка ми да е правила с кашкавал някога. Ако сложа вече кашкавал, ще е верно за пеканка. Е, че като тръгна да правя нещо и се забравям, нали. Отварям шкафа и забравям за какво съм го отворила. Е, за това, нали. Се базикат. Не забравяй да сложа сол. Майка му стара. Оф, дано не стане неравномерно солено. Ще ви, дано не. Ще гледам да го разбъркам. Между другото да споделя нещо, пак в личен опит. Знаете ли кое е нещо, на което не съм намерила аналог никъде? Никъде на пазара. Абсолютно. На червения домашен пипер. Такъв какъвто баба го прави. Става мега вкусен. Става просто страхотен. Наистина, много вкусно нещо. А на пазара всичките са безвкусни и леко горчат даже понякога. Което е супер тъжно. 3 hours later. Може би трябваше да го оставя още една идея повече време, ама става. Леко ми е. Леко сякаш не се е сгъстило достатъчно. Може би като пластина ще се сгъсти достатъчно, все пак е вряло все още и. Няма да ви показвам как изглежда, защото не е приятно. Не е красиво, няма да ви хареса.
Добре, хора, пожелавам ви лека вечер на всички. Много ви благодаря, че ме гледахте. Отивам да вечерям и ще се видим утре, ако цъкаме някакви игри. Така че, айде. Much love и ще се видим пак. Чао, лека вечер!